А от днес започва 40-дневният рождественски или така нареченият коледен пост. Той завършва на 25 декември и подготвя християните за раждането на Божия син Исус Христос. Това е вторият най-продължителен пост след Великденския. През първата и последната седмица от него се позволява само растителна храна с олио. През останалите дни, без сряда и петък, се разрешава консумирането на риба и морски дарове.